Здравейте, скъпи приятели на Грамотен БГ! Добре дошли в нашата нова рубрика Една минута български език. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да харесате това видео, ако разбира се смятате, че то ви е полезно. С оглед на настъпващото лято, днес реших да ви попитам. Знаете ли как се изписва правилно думата айран? Ако не сте знаели, сега е време да разберете. Преди 2002 година, според официалния правописен речник, думата се е изписвала правилно айран с А. Тя е заета от турския език, където също се изписва по този начин. След 2002 година настъпват промени в българският език и сега, според официалния правописен речник на БАН, думата се изписва единствено и само с Я. Правилно е да се изписва и да се чете айрян. Надявам се, че и днес сме ви били полезни да обогатите вашите познания по български език. Благодаря ви още веднъж, че гледахте това видео. Харесайте го, ако смятате, че то ви е било полезно, и не забравяйте, абонирайте се за нашия канал. Благодаря ви. Приятен ден!